на всичко и радостта е дълбока тъга и преклонение пред Величие. За нея се казва, че е връзката ми с боговете. Тя изпълва сърцето и душата ми с трепет, вълнение, печал, екстаз. Тя дава смисъл на тези, които са посветили живота си. Не, тя е музиката. Уважаема публика, днес Яница Петрова от детската музикална школа ще изпълни на блок флейта пиеси от различни музикални стилове и епохи на обединение от романтиката и красотата на мелодиите. Периодът от 17 до средата на 18 век носи името на богато украсение с орнаменти, архитектурен стил, барок. Блясъкът е навсякъде. Издигат се големи катедрали, високи коли, потъгали в зеленина манастири, площади и богато украсени с статуи на гради. Музиката е навсякъде. В кралските салони, църквите, на улицата. Мелодиите са изтънчени, виртуозни, натрупени, композни, великолепни. От това време там се гледа без зборе, мелодия,